sakındım. Sarıldım, uzaktan biri var, biri var. Satır satır bakıştım ve yatıştım. Görünce bir o var, iki var. Kendini kalbimin tek sahibi o. Oh, benim o. Kimseye vermem, benim o, benim o. Söylemem ismini, bilir o kendini, kalbimin tek sahibi o. Kalbimin tek sahibi o.
계속 계속 시스템 왜 이렇게 믿는 거 같아?
майката да захрани младоженците с питка име, за да достанат живота. Да е шефа. Да, точно. Така трябва да бъде. Горчи ли шампанското? Горчи, но се вижда. Айде сега с мен аз ще броя. Едно, две, три. Колкото парченца, толкова момченца да има във вашата къща. Обичайте се като кълъбите, множете се като зайците. И така, а може и като китайците. Да. И така ще помолим младоженците да останат тук на дансинга, да изтанцуват първия си брачен танц. Ще помолим гостите да седнат на подяхните места, да останат само младоженците тук при мен на дансинга. Ани, колеги, продължаваме една много любовна песен, която звучи специално за най-красивите младоженци, като молим да ги аплодирате силно. Подкрепа! Ани, колеги, ла минор. За тебе, мила, ще летя до свесите, за да покажа любовта си към тебе, няма ден да не мисля за тебе. Свестите, за да покрача любовта си на тебе, няма ден да не мисля за мен. А си ти е та любов, бабо с те съм винаги, сам ти сам ти чакам, ще ти чакам цял живот. Една пара лично от Лелята, като поздравявам младото семейство. И така па сега една пара от братовче на Витко, като поздравявам младото семейство и негове братовче от Женника. Отясно, Витко, що ба? Много специални поздрави за сватовете и младото семейство. От дядо Салчо за най-прекрасните младоженци. Отново за най-красивите младоженци. Ясна, ясна. Една любов, и сте са винаги, осена парата младоженците.
песен, която се казва моята истинска любов си. Това си ти. Чакай. Нека звучи отново специално за най-красивите младоженци. Една пара от Дисегията, бащата на младоженика, дали? Танц. Айде, колеги, продължаваме, живее само за тебе. До. До. И така. Отпадаме много специални поздрави за всички отноци. За желание живи и здрави. We'll be right back.
Да. И така, желанието беше от майката на булката. Смешно, Бог да ве
zaštenja za euna i dobra i da lade da prosiva na sveta. Thank you.
Критика на Ленинка посребява. Смотно бъде един с небиите. Критика на сестрата за фамилия Касимов и специално продължава посреба. Айде, после!
nas jest prawda. Dobro do ciała, no bo się ciało, za ty se mi kata. От подушетника една пара много специално за неговата тъща. И още една пара да продължава хората много специално за подачката. Thank you.
Стоил, того свеча и подрыв звучит чего. Живай, здраво, брат! И така, още една пара от кума, много специални поздрави за хороловката! И още една пара от Брестовица, много специално за хороловката! И така, пресвика една пара лично от Масуда и да продължава хорово специално! Thank you.
Пепа, господа лично обстоил. Thank you.
Ejda Marple! Od plemienika, całą specjalną, za taką prostu syna! Ejda Francja!
сватовете. От свата, от свата много сме там до подрани. Лёше Мари, от младушетника, за неговия татко. Лёша Пала.
от тако още 20 точки за оркестъра и удължаваме много специално за най-красивите младушенци и за цялата компания и за неговата дъщеря Яшобе Тахо. Ако обича баба Веса, майката на Юсебията, да поведе хорото. Айде баба Веса! Oh,
Još jedan barok slučio. I tako, po njegovu šelan je karak za nama, karak za nama. Thank you.
Ivica, zavrnu četa. Село Свобода, Алапара, Занско, Ново Светяно. Thank you.
Sana kadar bir ben.
od Maszata. Dobrą nocą za Lidia. Ale nocy, dewety nowe. Thank you.
co Brestowica! Moce strata! Yeah.
co to śpiewali, to rozpędzali po drugi. Thank you.
Zingarka. Baba Zingarka da vodi horoko. Thank you.
сил, една пара хоро специално за Хлана Бечини. На момичето 32 грама колие, 5 грама златен пръстен на младоженника и парична сума 100, 200, 300, 400, 500 лева и по една цедулка. Живи и здрави! От Наско и от Куповете, от Чокера, една пара, от дъщерята, от сестрата, от дъщерята за майка и татко. Thank you.
Сачо, от кумовете! Благословение от Господ Исус Христос.
Дъщерята на пастора прибавя още 50 лева. Бог да ви върне стократно. С пожелание да имат много деца. Добро бъдеще. Родителите на тези деца, че са ги възпитали, Боже, че вярват в Тебе, а писано е в Твоето Слово, че вярата ще доведе до спасение. Благослови, моля Те, в името на Исус, Салчо и прекрасната, красива Таня. Освети ги в името на Исус Христос. Благослови ги да имат добра и хубави, красиви деца като тях. Моля Те, благослови децата им да са възпитавани в законът на Господа и в Божият закон да се получават ден и нощ. Благослови тази малка и най-голяма институция, която се казва семейство. Благослови децата им да бъдат като дървета, посадени при потоци води, да дават плод на времето си и чието здраве, чието лист, чието успехи никога да не повехнат, но във всичко, що вършат, Боже мой, да благоспяват в името на Исус и всички може да кажем амин. Бог да го благослови. Жив и здрав, пастори. Така, желанието. Сио, малко ма, време е окей, няма проблем. Кичек, кичек, коцер. За...
80. 100 лева от нелята. Thank you.
Котенска, добро дошла! Една паричка. От малката Арза и Вилам една паричка. И парична сума 20, 40, 60, 80, 100 лева. Ключик, ключик и после ще продължава. И така Баба Веска подарява на вулката, може би, един златен пръстен, така мисля аз. Значи правилно мисля. Един златен пръстен за вулката от Баба Веска. Аплодисменти за Баба Веска. Една целувка за вулката, още една целувка за вулката. И така продължаваме с продавчетката на булката. Подарява на младото семейство един прекрасен подарък. И така продължаваме специално за нашия приятел една от песните на Фантазия Зеленияка. Ели колеги, Сон. Yeah.
Стоил, нека бъде жив и здрав, също така и с гордо семейство. Али колеги, до минор. Съпругата на Стоил Дарявна бяха 100 и още 100, 200 лева, нека бъдат живи и здрави. Пепката на булката може би дава 100 лева на гордо семейство, по една сумка живи и здрави, али колеги, сон. Гергана, 20, 40, 60, 80, 100 лева и една пара за оркестъра. Жива и здрава да си. Желанието. Давай други. Триста, 350,
450, 500 лева! И? Един златен пръстен. Браво! Е, 20, 40, 60, 80, 100, 120, 140, 160, 180, 200 лева! И ще ви здрави да сте! Славчо и Веса. И една паричка с оркестра. Така е другата сестра ми, Траковски. От Траковски, другата сестра. 100, 200, 300 лева. Другата сестра. От Свобода. 20, 40, 60, 80, 100. Другата сестра, най-малката, 50, 100, 150, 200 лева. Силвия от Раковски, 150 лева.
сте. Една пара за оркестра. Коце Албанско. От 6 грама. Със здраве да си го носиш, брат. На малкия пръст. И един пръстен за дъщерята. Също от 6 грама. Пана целувка. И парична сума. Представлява. Братът на болката. 20, 40, 60, 80, 100, 120, 140, 160, 180, 200, 220, 240, 260, 280, 300 лева от братът на булката. Живи и здрави да сте, брат! Най-новия кичек на Коце Груп. В момента е смисъл. Отпрестовица, от сестрата и още една пара от Дунта и Динката, и още една пара от сватбата, от Престовица.
по един подарък от всеки един младеж. Какво да кажа, брат? И аз куда кажа? Не, гледаш ма странно, ма страх. Страх ма текат, ма гледаш. Ма от къдя на къдя? От всички младежи по едно подаръче, по една целувка. Айде. Ма! Ма! Прясни целувки, прясни! Прясно да. От къдя на къдя? Чави! Какво правиш, бе? Тази младеж ще подаряват подаръци на младото семейство. Още подаръци и още целувки. Също така парична сума. Още парична сума от младежите. Продължават много подаръци и още подаръци и още подаръци от младежите. Айде колеги, дайте ме солно продължаваме, чакаме точно 3. Солно. Първо снимка ще има. Много добре, някакво съм голяма, те не се включиш. Айде колеги. Versace! Hallo, was ist los?
съм късно и продължаваме на всички младежи една дивянка. Аре, колеги, една минута.